дълги години без време, объркване и хаос спряха устремния подем и развитие на Бургас и на Бургаския регион. Изграждането на северния обход, развитието на публичната зона на пристанище Бургас, изграждането на анаеробна инсталация, на спортната зала. Господин Борисов, вие бяхте премиер, а господин Желязков беше министър на транспорта, когато приключиха последните инвестиции на Бургаското пристанище, място, което няма жител на Бургас, ако някому дойде на гости, да го хване за ръчета и да го заведе там и да му покаже какво се случва в Бургас. Пейките, които ви поставихте, вече се улющиха, няма кой да ви бойди са. Натрупаният актив се покупа. Българите трябва да се осъзнаят. Няма по-добра възможност от това на 9 юни да подкрепим единствено възможната политическа сила, която може да развие не само България, но да даде и тласък за развитието на нашия регион. Индустриалните зони на Бургас са готови, но пътища са кални. Няма довеждаща инфраструктура. Аз се срещам с поредния министър, който след няколко месеца се сменя, идва нов, докато се запознае с замминистри, докато се запознае с директори, дирекции, начални отдели, ново правителство, нов екип, нови концепции. Колегите ми кметове от побративените в Европа градове на местната власт забравиха за плана за възстановяване и устойчивост. Град Бургас сега почва да го развива.